Ето как 60 секунди да се подготвиш за класната си по математика. Номер 1. Преговори си едночлените и многочлените, техните степени, коефициентите им, как се събират, изваждат, умножават и делят. Номер 2. Няма как да не минем без кошмара на всеки един седмокласник, а именно с формулите за съкратено умножение. Преговори си абсолютно всички, като минеш по един пример от всяка задача минимум. Номер 3. Разлагане. Винаги задай въпроса: първо, може ли аз да изкарвам общността пред скоба? После, ако не може, тогава следващия въпрос трябва да ти бъде: добре, аз имам ли скрита формула? Съответно, ако няма и това и видиш четен брой едночлени като 4 или 6 на брой да бъдат те, значи може и да имаш групиране. И винаги така задавай тези въпроси, да можеш да разбереш какъв вид разлагане имаш. Номер 4. Уравнения. Когато имаме първия вид линейно, ние просто трябва да имаме само един хикс на първа степен като отговор. Втория вид, скоба по скоба, ние трябва да имаме буквално скоба по скоба или трябва да сме разложили, за да може съответно да направим всяка една скоба да бъде равна на 0. И после да открием корените. Когато имаме модулно уравнение, се сещаш, че модулното уравнение винаги трябва да бъде равно на положително число или на 0. Ако е отрицателно, не може да го решим. И номер 5. Не може да минем без задачите за движение, за смеси и сплави, за работа, лихва и капитал. Запомнете си формулите. Знаете, S е равно на V по T за движение. А е равно на M по T за работа, но имаме два вида работа по план, действителност и за две фирми, две тръби пълнили басейн, тази задача. За смеси сплави, че трябваше да направим ето такава табличка и трябваше двете сплави да ги съберем и да изравним на общата. И за лихва и за капитал, ето това ни е формулката, в която може да заместим. А сега долу в коментарите ви чакам да ми кажете кое на вас ви е най-сложно. Коментарите събрали най-много харесвания, за тях ще направя специално YouTube видео, като обясня подробно тези задачи напълно безплатно за вас. Знаете, записване по информационни технологии, биология, химия и математика. Това е номерчето. Благодарим ви за огромната подкрепа на всички наши клиенти от почти цяла България. Аз съм Хели от Heli Academy. До следващото видео, слънчеви бомбончета. Късмет на вашите класна!